Стотици се събраха в кюстендилското село Гюешево за откриването на паметна плоча на легендарната Румена войвода, която е родена в селото през 1829 година. Според нейния баща Георги, дъщеря му Румена се е родила в най-неподходящото време, когато дните са били неспокойни и мътни. През 1856 година тя излиза в гората като хайдутин и организира чета. Стоян Ковача е първият, който се присъединява към четата и става нейн байрактар. Всяка година в родното село на знаменитата българка се организира хайдушка вечер в нейна почет. Паметника го подготвяме от преди 2 години. Потомци на Румена войвода от Източна България. Идеята е тяхна да се изгради паметник на Румена войвода. И това община Кюстендил определи като място за изграждането. И вече по повод 190 години от рождението на Румяна войвода, паметника ще бъде открит. Плочата е поставена в двора на местното читалище. На събитието тази година присъства и главната героиня от филма «Воевода» Зорница Попганчева и нейната дъщеря Ники Амарита Николай, която също участва във филма. Главната героиня и режисьор на филма пристигна на бял кон с автентично облекло и снаряжение. Преоблечените като хайдути мъже от клуб Традиция Радомир допълниха пресъздадената историческа атмосфера, като завършиха с залпове откриването в чест на воеводата. Огин! Всяка година по време на хайдушката вечер се организира родова среща. Наследниците на легендарната воевода от цялата страна се събраха за откриването на плочата. За трета година рода на Румяна войвода. Китановия род, Стояновия род, сме тук. За трета година ние ви благодарим, че вие сте с нас. Благодаря за плочата, която беше поставена и днеска ще бъде откриването на плочата на Румяна. Нека всички я носиме в нашите сърца и нека помним нея заветен призив. Никога глава пред никого не скланяй. Напред! България е наша! В памет на великата българка всички присъстващи паднаха на колене в едноминутно мълчание, след което последва ритуал по поднасяне на венци и цветя. На откриването присъстваха още кметът на община Кюстендил Петър Пълнов, евродепутатът от ВМРО Ангел Джамбаски и областният председател на ВМРО Георги Петров.